Бананите помагат в борбата срещу депресията, защото съдържат големи количества триптофан, който се трансформира в серотонин, който пък е отговорен за доброто настроение. 2 банана преди работа помагат за поддържане на кръвната захар и ви дават допълнителна енергия. Бананите предпазват от мускулни крампи по време на тренировки, както и от схващания през нощта. Бананите заздравяват костите и помагат да се противодейства на загубата на калций по време на уриниране. Бананите повишават доброто настроение и намаляват нивата на стрес. Заради това, че съдържат желязо, бананите са полезни за кръвта и помагат за лечение на анемия. В бананите има много калий и малко сол, така че намаляват кръвното и предпазват от сърдечни удари. Те са богати на пектин и помагат за храносмилането, като отмиват токсините от тялото. Бананите са пребиоптик, стимулиращ развитието на приятелски бактерии в червата. Многото фибри в тях помагат за правилното им функциониране. Те също така произвеждат храносмилащи ензими, които да помагат за поглъщане на хранителните вещества. Бананите успокояват чревния тракт и помагат за възстановяване след диария. Бананите са естествен антиацид, който успокоява стомаха от киселини.